Всем привет! Диапазон FM на ТЭФ 6686 на берегу Черного моря, Болгария. Антенну покажу попозже, она вынесена, телескопическая, подключена к приемнику по кабелю. Пройдем весь диапазон FM. Работает РДС. Сможем читать, что откуда. Классно. Горизонт. БНР. Варна. Еще один горизонт. Твоето създание. Така е. Обаче, тук трябва веднага да отворим скоби и да кажем, че тук артиста, художника в случая не прави свободно произведение, да рисува картина с маски. Тоест не е сам. Художник в случая е част от процес и докато ви... Храна. Онова, което трябва да се помни в случая е, че котките само привидно са животни единаци, които вечно се шляят насам-натам. Всъщност, всички котки споделят един вид огромно котешко съзнание, което е извън времето. Очень хороший сигнал. Радио. Радио 1. Може
би това е процес по-дълъг, който трябва да извървя и да осъзная с годините. Просто чувствам, че имам още едно дете. Ами, може би се предават през поколения. Върна към темата за персонажи, създаване на персонажи и така. Знаеш ли къде се продават тайните кутии с любимите ти герои? В магазина на Минисо. А дизайнерски слушалки или плюшени играчки? В магазина на Минисо. Хиляди чудеси! O kesim olduğu gibi Еще одно турецкое радио. kenardan yapılan ortalar, gayet РТ-1. yüksek oyuncular, yüksek toplar. Радио Фокус. Всеки, който си е мечтал за нова кола, почивка на Малдивите или перфектния ремонт, знае. Само с мечтаене няма да стане. Трябва и още нещо. Осъществи мечтите. Еще один Христо Потев. На dm-другиримаркт.bg. ДМ. Тук съм човек. Тук пазарувам. Пожелай си повече, върни по-малко. Виж как на maxcredit.bg. Еще один Радио 1. В инклюзив продаваме имота. Вероника. Ритъмът на сърцето. Много турецких каналов. Майстора. 25 години качество и професионални решения. Еще одно авторадио. Радио Play, iOS, Play Store. Страницата в Варненската преса, в която най-долу в дъното откриваме, че на 4 май, неделя от 19:30. И всички, които работят там, изкарали се една мазилка на фазадата. Еще один фокус. Верига супермаркети Болеро отваря своят нов магазин в Созопол. Заповядайте на улица Републиканска 81. Разнообразие, качество. Haber. Sayın seyirciler, sıcak gelişmelerle devam edeceğiz. Sanıyorum Narin cinayetiyle ilgili son dakika bilgileri evet şu anda ekranlarımıza yansıyor değerli izleyiciler. Narin soruşturmasında yeni gözaltılar olduğu yönünde bilgilere ulaştık değerli izleyiciler. Narin Güran cinayeti soruşturmasında 2 şüpheli daha
gözaltına alınmış vaziyette değerli izleyiciler. Ekranlarımızda da son dakika bilgisi olarak arkadaşlarım paylaşıyor değerli izleyiciler. Energy. Все по-малко дни остава, докато дойде момента да посрещнем диджей Бобо в България. Очакваме го по специален повод на 19 октомври и то е за 19 рожден ден на Energy. Мега шоуто ще е в зала Арена София от 9. Точно рок-музыка. Рок. Strong, my precious alibi. I refuse to complicate you. Болгарское национальное радио. Горизонт. Еще один. 102 и 102. С Хоризонт. В предаването Пътувай с Хоризонт гостува нашият колега звукорежисьор Камен Жеков, който разказва за своите приключения с кемпер и съответно дава различни съвети. Единият от тях е свързан с това, един начинаещ пътешественик с кемпер, каква дестинация и какъв маршрут. Ето какво казва и той. Ако разполагат с достатъчно много време, в смисъл примерно 2 седмици, аз бих предложил... Ето имаме 2 седмици. Италия. Италия е прекрасна. Культура. Культура это у них Христа Ботев. Stasera no, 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 non puoi dirmi di no. Stasera no, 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 senza te non ci sto. Giuro da domani un po'. Трия съобщи местната провинциална управителка Йохана Микъл Лайтнер. Заради стихията там е обявено бедствено положение. Борис отне живота на 4 души в Румъния, на 1 човек в Полша, 4 души се издирват в Чехия. Времето. Где-то сильные дожди были вчера. И след обед ще има облаци. И в Молдове, и в Румънии. Дъжд ще духа слаб до умерен северо-западен, в източна България вятър. У нас на море было нормально вчера. Солнце, но ветрено. А вот сегодня идет дождь. 17 и 22 градуса. И прохладно. В София около 17 градуса. От централното студио на Дарик Радио чухте новини. Дарик. На живо в интернет. Слушай на darikradio.bg. Дарик Радио. Тоже Христа Ботев, наверное. Рок. Които изнасят рецитал на Високия български форум и една от първите звезди, които идват у нас е италианската певица Еди. От
разпространение на болестта, говори професор Тодор Кантарджиев. Въпреки регистрацията на първи случай на холера у нас, вирусологът професор Тодор Кантарджиев е категоричен. Няма повод за притеснение. Холерата не представлява никаква опасност за българското здравеопазване. Разбира се, вносни случаи ще има и е имало. Кантарджиев описа и симптомите, които са типични за заразата. Холерата е заболяване свързано. Take control. We must end. Прием 13 часов 30 минут. 15 сентября. Моросит дождик. Скоро выглянет солнце. И пойдем на пляж. Всем спасибо. До новых встреч. Пока.